Българските каратеки постигнаха огромен успех на силния турнир по карате Киокушинкан All Japan още при първото си участие. Националите ни завоюваха 6 медала, като в 2 от категориите си състояха български финали. Председателят на Киокушинкан, Федерацията Сенсей Николай Рачев, заяви, че е изключително доволен от представянето на отбора. Това е първото участие на български отбор на откритото първенство на Япония карате Киокушинкан. И характерното беше новия правилник. Единствено на мъже е този правилник Шинкен Шоу Комити, където е позволен и удар в главата, в лицето, с юмрук. Много атрактивен правилник. Смятам, че има голямо бъдеще. Представихме се много добре, въпреки че дебютирахме. Спечелихме при мъжете 2 златни и 2 сребърни медала, при положение, че участвахме с 4 бойца. Имаше 2 български финала в категорията до 80 кг и в тежката категория. При мъжете в категория до 80 кг в битка за първото място Никола Атанасов победи Николай Йоргов. Лично съм доволен от представянето си на това състезание. Противниците ми също бяха добре подготвени. Победих на полуфинала фаворита на японската страна. На финала успях да изложа отново другия българин в категорията. Получиха се 2 български финала до 80 кг и в тежка. Правилника на състезанието беше така доста освободен, което предразположи да се получи едно доста приятно за гледане и доста добро състезание. Ние за първи път участваме на такъв турнир и отначало бяхме шокирани, че правилникът беше по-разчупен и не бяхме играли такъв вид игра. Значи изиграх 3 срещи. Първият беше японец, втора среща с кореец и последната среща, български финал с Николай. И доволен съм от представянето си. При над 80 кг в финала Слави Славов надделя над Красимир Колев. Доволен съм от това, което направих и мисля, че това е моят стил. Между другото, сега го открих след толкова години. Правилникът беше малко по-различен от този, при който играехме по-рано, но доста интересни неща се получиха, доста интересна игра. Първата среща играх с японец, победих с япон, втора среща победих победителя от предната година, шампиона всъщност миналата година и на финала с Слави играхме и там загубих, но аз съм доволен. По пътя си до финала българите отстраниха представители на домакините от Япония и Корея. При юношите бронзови медали спечелиха Деян Братков в категория до 70 кг, като на полуфиналите Братков игра с контузия. Кристиан Рачев пък се нареди трети при над 70 кг-овите. В силния турнир по карате Киокушинкан за откритото първенство на Япония участваха страни от Канада, Русия, Корея, България и Япония.